Много от вас ме помолиха да направя тези сиренки с овесени ядки и ето, че изпълнявам желанието ви. Лично аз не съм ги опитвала, но моят син каза, че наистина са много вкусни. Използвам финни овесени ядки, които предварително смилам в блендера. Рецептата е много лесна. Освен овесените ядки, ще ви трябват още кисело мляко, едно яйце, зехтин или олио, натрошено сирене, чубрица и сол на вкус. Всичко се разбърква много хубаво. С леко мокри ръце вземам от сместа, оформям питки и ги нареждам в тава, покрита с хартия за печене. Отгоре ги намазвам с смес от един жълтък и малко зехтин. Накрая ги поръсвам с малко семена. Пека ги в предварително загрята фурна на 180 градуса. Цялата рецепта ще напиша както винаги подробно в описанието. Много ще се радвам да ги пробвате и да ми споделите в коментар дали са ви харесали.